Харесва ли ти? Да, много. Много интересно. Да. Друго какво ще кажеш? Ами аз се обяснявах, че от средновековието и че е имало нашествие на османци и е възможно, но не е сигурно, че повечето монаси са умряли тук или... И сега отиваме към катакомбите, където се счита, че са се крили от тях. Айде, тръгвам. Отиваме в музея първо, после в катакомбите. Камерата как се стои. Покажеш ли така практично? Айде да влизаме вътре. Сега ще направим още едно. Ако имаш. Сега как ще направи за нея си. Чак. Не. Не. Айде, ходи сега да гледаш. Айде, почи да въртиш. Почи. Давай да върти. Давай. Върти. Силно. Има ли друг? Много интересна машина. Това е метал, нали? А твоите години? Опа! Начало. Да. Ето го тук манастира. Как е изглеждал макет. Vous avez vu comme il a mis les papiers? Non, je peux. Mais ça, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est ça? Mais dites-moi. C'est quoi?
Това е втори етаж. Мозайки. Пъзел, който трябва да му разпореди, да разпръснем частите. А реално какво е? И мозайки са това. Мозайка на под И или на стени? според мен на под е било. Мозайка има тип камъни. И от камъчета, да. Но това кажеш да го наредиш, да направиш някаква форма тия камъчета. Колко е сини. Си забела на манастир. На музей. Това е музей. Си забела в музей. Това няма пилет за бебе. Ето под е било. Са го уредили, без това да ти викам. Всеки го е бъцкал. Не, това ги тук го изкопават. Това са археолозите го намират с четчици го. Ето така. Намерено. Въпросът е как са го взели това и са го залепили тук на това нещо.
Това е нашата група планинари. Забележете с какви обувки сме всички. Това е най-големия планинар. Не. Точно сме се подготвили за планина и преход по пътеки. Коя пътека се чудиме? Виждаме да пише, че има. Тръгвате в дясно. И всяко растение си има бела. Тук има места да си поседнете. Черния басмат от ден. Коя пътека се чудиме? Виждаме да пише, че има. Тръгвате в дясно. И приятели, сега взех... Да. Сега взех думата от вашия любим водещ. Сега съм аз. И стигаме до стълби, които не знаем на къде водят. Но ни водят към малка доза надежда, че приближаваме катакомбите. Защото сега не знаем на дясно сме. Внимателно пазете си главите, чуват се чупещи се клони. Стигнахме. Браво! Внимание, свлачища и падащи камъни, пише там. Чули корема ми. Стигнахме до тук. Как се чувстваш? Добре. Слизаме по стълбите. Ще не влизай. Това са, човек. За това ходихме. Да видиш къде се тирим. Ето го вашия водещ с малката Изабел. Ето, Снупи. Там, да виж, тук са се крили. Пише не влизи. Виж колко е студено тук. Това е тип пещера. Да, само че е затворено. Може само да се видят. Ето тук има и друго. През прозорчето може да надникнем. Вътре живеят оси. Малко се дръпнах бързо. Опа! Да. Ела. Там горе са другите. Да видим там по стълбите. Скачваме тия стълби и другите. И ще видим. Там е
Ние ще имаме да видим. Ела е там да... Дръжте ми. Не, аз си снимам. Ела да ходим да видим там. Не. Така, свлачите. Добре звучи. Тук са други катакомби, ето има даже вътре хора. Светят свенерчето. Гущерче. Оп. Видиш ли гущерче? Да. Ще да го хванем. Да. Ето го гущерчето. Близък план. Специално за вас гущерчето Катери. Добре, така. Тук какво вижда? Не влиза, опасно. Ето това е. Имало свлачите и го е затрупало. Така, ела сега да видим другото. Дарка. Така. Малко тъмно. Ето тук са се крили. Малко тъмно, не се вижда хубаво. Така правим. За да видим. Няма пускай, че тук има дупки, Влади. Ето това е. Това не може да видите, трябва силен прожектор. Това са се крили тук. Има в тъмното на колко метра виждаме. Ето едно бебе се появява скрито. Обръщи се обратно. Обръщи, че тук не трябва много да се седи. Айде излизаме. Това са катакомбите. Кой го виж? С фенер мога го виж. Не. Не, защо? Хайде го. Това е. Може тук да се види, че влиза светлина. Си взехте пръчките. И сега се връщаме към изхода.